Преди да разберем повече за резонанса, е важно да признаем, че на най-фундаментално ниво цялата материя е съставена от сгъстена енергия, която е в постоянно състояние на вибрация. Това включва материята, която изгражда всяка клетка и система в тялото ви. Всяка клетка има енергийна характеристика или честотен модел, който не само определя нейната форма, но също така я поддържа в постоянна комуникация с околната среда, позволявайки и да се адаптира към обстановката, така че тялото ви да остане в баланс, с други думи, да бъде здраво. Въпреки прекрасните адаптационни свойства на телата ни, в днешните условия е трудно да поддържаме този баланс на клетките. Фактори като стрес, химикали, електромагнитна радиация и патогени създават вредни частотни модели в тялото. Тези модели прекъсват сигналите, изпращани и получавани от клетките ви, и това води до неправилно функциониране на органите и системите. Все едно тялото не чува собствените си мисли. Това състояние води до дисбаланс, а дисбалансът до болест. Тук се намесва нашето устройство тринити. То отваря канала за комуникация в тялото ви, използвайки феномена, наречен резонанс. Резонансът се случва, когато постъпваща енергия усилва естествената честота на материята. С други думи, резонансът помага да се увеличи силата на съобщенията, които се изпращат и получават от клетките, заглушавайки вредните честотни модели. Тринити пристига с над 200 комплекса, които съответстват на естествените честоти на множество телесни функции и системи. Когато системите на тялото отново комуникират помежду си успешно, те започват ефикасно да премахват токсините в тях, а това елиминира и вредните честотни модели. Този процес на изчистване на тялото възвръща баланса и здравето постепенно се възстановява.